Здравейте, YouTube, аз съм Maxor26, тук до мен е LG Optimus L5 и в момента ще играем на X-Run. LG Optimus L5 мама ти, е в YouTube да Иво Славов. Аз ще дам линк за, т.е. след клипа, ако искате да се абонирате. Казах, ако искате да се абонирате за мене след клипа. Достъп е X-Run ми писна вече. Трудно. Брат, бях стъпал там, бе! Бях стигнал тъпото дърво. Аз пак се падам. Его. Ти само скачаш, да? Абе, нали? Бягам тук. Батъл на сранто направили. Аз човек май ще влязал някой друго. Басаднатото нещо. Брат, не е писнай вече. Не ме върка. Аз по грешка отидох в джайла. Няма сори. Върка, много топло. На кой играем? Аре на сумо. Не знам. И какво забрави тук изобщо? И аз. Ай, зомбита скелети тук. Как да влеза, бе? Как да вляза, бе? И как? 4. Да, бе, ма. Който? Ей. 3, 2, 1. Не знам. Бой! То ме забива, аз не тъжна. Победа! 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 Сумо. Йойна. 4, 3, 2, 1. Пит. Идват още. Аре да биме този. Къде, бе? Ой, куче. Не е мене. Бико, не бе, Ивайло! Голям простак. Сега ще киля ми М3. Свърши са, братска загана. Бъде супа. Поле, бе. Убих го. Ой, ще му свали. Ой, бати лага. Фейл. Стига ма бърта. Много обикаля, аз не мога ударя. Не! Свалиха ма, брат, за 20 пъти. Уби го зарад мене.
Оф. Знам. То гадно там. Йопи, айде сумо. Дум. Дум. И сме сумо борци, ево. Дан. Дан. Не, и ето се. Ой, бъде пръчките. Ой. Ой! Нацепи го в газа. О! Хе-хе! Пак победа. Ама! Она Гейко стрелява. Гол, бос, да, 6 минути вече. Да, бе. Я таска сам. А то сме само аз и него. Виж какъв лак има, аз те удрям и ти ни падаш. Фуй! Взедове! О, бейбито ю! Сорка, брат, острой. То спирал няма да спря на стреля, бе. Бягай! Аз се крия. О, скъсах те. Сега щупих. О, то пак ще го щупя. Да, добре, ще ги чупя всички. Малко съм. Ой, ари бе. Не мене възмотам. Ой, куче. Абе, Ивайло! Ама бате, стига мене. Ой, то с много гаден. Ще умреш ли, ма? Курва мръсна. Дразнител, ох. Веднага ма почна. Чакай, забивам мишката, бе. Отказвам мишката, чакай. Ще отказвам мишката, бе. О, добре. Ще те щупя аз тебе. Да ти ба майката мишка загубена. Ехем. Да, браво, Ивайло, батъл на Англия. Мишката ми заби и ти. Много спрос. Ми да, трябва. Да влезе болно напред. Курва! Има ви курва! Курва! Стриптизорка! О, стриптизорки, къде си, ма? И как погна мене? Уй! Мършата ти дона! Лаги ми много. Уй! Цопнах! И хора, след малко кипа ще спира, защото вече станах 8 минути, пък пак искам едно смота, не може само 10 по-скоро. Да, не още чао, чакай. Влизам! Юху! Явно това няма и да е последната игра и до скоро, хора. Абонирайте се за мен и харесвайте. Чао!